Ей, Марти! Ага. Казах ли ти, че ще заминавам за Италия на 29 март? Ще участвам в обмен между нашата гимназия и училище Бартоломео Лоренци в Омана. Верно, това е много яко. Да си призная, много им се вижда. Такава екскурзия не е за изпускане. Защо трябва да отидат те, а не ученици от 8-те класове? Много искам да отида и аз. Здравейте, ученици! В началото на тази учебна година имам една изненада за вас. Знаете, предполагам, че през миналата година вашите приятели от 10-ти клас посетиха Италия по проект с едно италианско училище и правихме обмен с тях, нали? Да. Тази година ще продължим този проект, защото се оказа успешен. И новата група, която ще посети Италия от 22 до 26 март, ще се състои от 8-те и 9-те класове. Госпожо, пишете ме направо. Разбира се, радвам се, че имаш такова желание. Аз се спомням, че миналата година искаше много. Ще имате тази възможност. За тази цел обаче, помислете, поговорете по вечера с родителите си, кой има желание да дойде. Знаете, че там ще гостувате в домовете на своите италиански връстници, а пък когато те дойдат тук през лятото, вие трябва да бъдете домакини. Обсъдете вкъщи този въпрос и се надявам утре да ми дадете някакъв окончателен отговор, защото ще има критерии, по които ще се формира групата. А ще ходиш ли в Италия? Моите родители съм сигурна, че ще ме пуснат. Нямам търпение, ще бъде много забавно. Аз също много съм развълнувана. Без ми документите, нищо не мога да намеря в тая бъркотия. Сигурна съм, че ще забравя нещо. Мими, айде по-спокойно бе, маменце. Всичко ли взе? Сложи, провери всичко. За всеки случай погледни, пак прочети списъка, вижда ли всичко си сложила в чантата, да не пропуснеш нещо важно. И по-бързичко са, колко часа стана, гледай, трябва да лягаш. Какъв е този несесер, ще го взимаш ли? Абе какъв несесер ми даваш, бе, мамо? Не виж, че тия маратонки сигурно тук няма да влезат. За нищо няма място в тая малка раница. Ох, Мими, айде успокой се вече, са много си напрегната, нали? Не помниш ли, нали класната обещава ти ги прибере в нейния багаж? Какво се притесняваш толкова? И айде лягай вече, защото виж колко часа става, наистина закъсняваш. Нашето приключение започва. Всички сме много развълнувани. България ни изпрати с студ и дъжд, за да ни върви по вода. Нямахме никакви проблеми по време на полета, но трябваше да изтърпим наставленията на Ценка Пеева. Да внимаваме да не загубим личните си карти и самолетните билети. Другите ни ръководители, Десислава Ангелова, Стефка Граматикова и Паулина Дякова, пак бяха като щит. Обграждаха ни от всички страни, броейки непрекъснато от 1 до 20 на всяко качване и слизане от автобус или самолет.
От птичи поглед Италия изглеждаше невероятно красива. Видяхме я при изгрев слънце на 22 март, когато кацнахме на летище Бергамо в Милано. Още малко ни оставаше до срещата с новите приятели. След като постояхме на огромната опашка и минахме през контролите, се качихме в автобуса и право към училището в Романа. Минава се само на пешеходните пътеки, внимавайте, чувате ли? Обяват пешеходци, обяват. Има камери навсякъде, внимавайте. Първото ни впечатление от Кумане беше чистотата. Хубавите къщи, лозята и маслиновите горички. Всичко беше подредено под конец, както казваме ние, българите. Малко по-късно бяхме топло посрещнати от италианските ученици. Багажа го оставете да ни кажат. Почерпихме се с традиционни вкусотии и бяхме приятно изненадани от подготвения танц, с който ни посрещнаха момичетата. Трябва да си признаем, че за разлика от нас, италианските ученици са много по-отворени за всичко ново и различно в света около тях. Докато ние се притеснявахме да се включим в техния танц, те веднага се хванаха на българското хоро, което им пуснахме, независимо, че нямаха представа как се играе. Това беше и първият приятелски урок по комуникация, който ни дадоха без да искат. Станахме свидетели на един музикален урок по английски език в детската градина към училището. The elephant goes the bear growls, and the lion roars. These are the sounds of the animals make. These are the sounds that the animals make. These are the sounds of the animals make. These are the sounds that the animals make. Тъй като в този първи ден от гостуването ни, Италия ни посрещна с пролетно слънце, всички заедно се разходихме из великолепното, малко, но живописно градче Фомане.
След разходката из градчето Домакин, се разделихме и всеки от нас вече беше част от италианското си семейство. Обядвахме в домовете си, а след обед цялата младежка група се събра във Вългатара. Обиколихме красивите паркове на Фумане, правихме снимки, забавляхме се от куриозните ситуации, предизвикани от междуезиковата бариера. Оказа се, че италианците са темпераментни като нас. Игор влезе в разгорещен спор със свой приятел, но бързо им мина и на двамата. Прибрахме се и вечеряхме заедно с родителите. Заспахме бързо, защото нямахме търпение да се запознаем с богатата културна история на Италия. За втория ден домакините бяха организирали посещение на Верона, един от най-забележителните европейски градове. Ние, учителите, също опознахме домакините си по време на прекрасните вечери, в които гостувахме в техните домове. Първата от тях бе в дома на директора на училището Джовани Вивиани и неговата съпруга Силвия, които познавахме още от предната година. Наистина се чувствахме като у дома си, защото италианците са изключително гостоприемни хора, като нас, българите. Екскурзията до Верона. Въоръжени с камери, фотоапарати и телефони, започнахме обиколката си на града на любовта. Повечето от нас за първи път се изправиха пред величието на средновековната архитектура в католическия Запад. Затова базиликата Сан Зено веднага ни впечатли. Даже си направихме обща снимка на цялата група за спомен пред нея. Невероятна беше и гледката на Пяца Бра, централният площад в града, където се намира известната арена Ди Верона, както и редица други забележителни средновековни сгради. За тяхната история и съвременно предназначение ни разказа Ана Лиса, преподавател по английски език в училището Домакин. Hi, what can you tell me about the place that we are now in the moment? Now we are in the largest square of Verona. It is called Piazza Bra. It is a very beautiful square. When people come during the weekend, also for a walk. In the middle of the square, there's a beautiful amphitheater. It is of Roman origin and it is called Arena. During the summer, there are very important performances, opera performances, and also rock concerts. In the arena, 12,000 to 15,000 people can sit and watch opera performances or rock concerts, and it is very nice to see all of them holding a candle at the beginning of the spectacle. Also, the acoustic of the theater is really very nice, and this is due thanks to the stones which have a Verona origin. Okay, on the other side of the square you can see the Palazzo Barbieri, which is the town hall.
and the other important building is Palazzo Gran Guardia, today used for exhibitions. Вероятно голяма част от европейците свързват Верона най-вече с романтичната история за Ромео и Жулиета, пресъздадена в световно известната едноименна драма на Шекспир. Огромно беше и нашето вълнение, когато пристъпихме в дома на фамилията Каполети. Родната къща на Жулиета днес е атрактивна туристическа дестинация. Не пропуснахме, разбира се, да се снимаме пред скулптурата на Жулиета, защото поверието гласи, че ако докоснеш ръката и гърдата й и си пожелаеш нещо, то ще се сбъдне. Написахме и имената си на стената на влюбените, заразени от романтиката и вълшебството на това място. В края на този ден обаче, слънчева Италия ни показа и другото си лице. Третия ден от нашия престой в Италия прекарахме заедно с семейството. Всеки от нас се забавлява по различен начин. Едни ходиха на шопинг по моловете, други играха боулинг. А учителите, както научи нашето разузнаване по-късно, си организирали разходка до езерото Лаго ди Гарда, най-голямото в Италия. Не ни взеха, но им простихме, защото са били в компанията на ужасно проливен дъжд. Сигурно и за това се забавиха за купона вечерта. Какъв купон ли? Това беше една вечер, организирана от родителите на италианските ни връстници, на която двете групи от родители, учители и ученици пяха, танцуваха, опознавайки вкусовете и културите си като истински приятели, защото вече бяхме станали такива, макар да не го осъзнавахме тогава. Okay, so this is Maria. Това е Мария. Тя е рожденичка днес и празнуваме както и нейния рожден ден и събират всички родители и ученици заедно. Тя ще каже две думи за нея на английски. So you can say something about you in English, about your birthday. Are you excited that we are here? Okay. It's very beautiful that we are together here. It's my birthday and we dance Bulgarian, Italian dance and it's very funny and happy. So what do you think about us, about Bulgarians? Oh, the Bulgarians are very funny, yes, and very nice. Grazie. Well, what do you like in the Bulgarian culture? We show you our dance, our tradition.
T-shirt. Yes. So, do you like it? Yes, because you are very polite and we not polite as. Are there similar things in Bulgarian tradition and the Italian tradition? No, I think no. Well, this is Maria. Това беше Мария. От Италия. Say bye to the camera. Bye. Okay, hello. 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 What's the name of the family? Famiglia Furia. Famiglia Furia. Okay. First, what's your name? Stefano. What do you work? Lavoro in banca, come impiegato in banca. And your name? Francesca, lavoro come infermiera all'ospedale di Verona. Okay. And your name? Paolo. Okay, you're a student. Yes. Okay. What are your hobbies? Mi piace fare passeggiate in montagna e andare in bicicletta quando posso e dedicarmi al giardino, ecco. Ok. I miei hobby sono il nuoto, lo swimming pool, andare in bicicletta e leggere tanto. Ok. And your hobbies? Giocare a calcio, nuotare e giri in bici. E suonare fisarmonica. E suonare fisarmonica. Ok. What are your impressions for the Bulgarian people, for the Bulgarians? Mi ha dato una bella impressione quindi ragazzi giovani, educati, corretti e molto contenti di venire qua e anche posso dire ben ambientati con i ragazzi italiani, quindi mi ha dato una bella impressione, ecco. Ok, thank you. Anch'io? Dei ragazzi che si divertono facilmente con la musica perché piace ballare, cantare, sono comunque ben educati, sanno benissimo le lingue straniere, cosa che noi italiani difficilmente impariamo o non abbiamo voglia di imparare, e basta. Ok. And yours? I ragazzi sono simpatici e parlano sempre quando li conosci e ho avuto una bella esperienza con loro e... Okay. And I showed you the traditional Bulgarian dance Koro. Koro? Koro, yeah. Okay. What do you think about it? Quella di ieri. Quella di ieri, sì. È una bella musica, un bel ballo che onestamente mi ricorda i balli tirolesi
nostri dell'Alto Adige, Trentino, e quindi ecco sono balli tradizionali belli da vedere e che è bello che ci siano ancora queste tradizioni tenute vive in Bulgaria, ecco, perché sono belle e vale la pena, ecco, tenere ancora vive, ecco. Ok. Sì, anche a me ha dato una bella impressione, soprattutto perché i ragazzi li conoscono queste danze tradizionali, mentre i nostri figli le danze italiane non le conoscono la maggior parte di loro, e soprattutto le ballano in mezzo alla gente, mentre noi italiani no. Ok. È stato un bel ballo. Io sinceramente anche ho provato a farlo, anche se non sapevo bene i passi. È stata una bella esperienza e mi è piaciuto molto il ballo che hanno fatto. Okay, thank you. And my last question for you. What do you expect when you come in Bulgaria? Mi aspetto che sia bella, che è accogliente, che so sinceramente che è così. Ok, thank you. Say ciao. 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 Hi, what's your name? My name is Adriana. What do you work? I am a teacher. I'm a teacher of English. Have you got any hobbies? Yes. What? Theater. I act in a drama company, and also reading and a lot of other things. Animals. I love animals. What do you think about Bulgarian kids? They're very polite. My Bulgarian girl is Theodora. She's very shy. She's a very nice girl. I'm very happy with her. Thank you. Ден четвърти. Днес сме в Венеция, единствена по рода си в цял свят. Лошото време по никакъв начин не развали настроението ни, макар да създаде известни неудобства в обиколката. С героически стоицизъм се потопихме и в буквалния, и в преносния смисъл в атмосферата на този град, защото вода имаше не само около нас, а и над нас. Не само ние, но и венецианците ще запомнят 25 март 2013 година, защото по техните думи там от 15 години не е валял сняг, а за нас заваля. Okay, this is Tulia. So Tulia, can you tell us something about Venezia? About the weather, we have a snow and March is something strange, special for you. So we hope you will come back and again and see Venice with the sunshine. Venice is very nice, and if we don't be very fast, we will see also the sea coming here in Piazza San Marco. So we'll have everything
something special. Can you tell us how the people take the transport here? Is it cheap or expensive? Do you mean people who lives here? Yeah. There is a very big difference between people who lives in Venice. It's very cheap, and tourists. It's very very expensive because Venice is special in all the world, and they have very prices. What about the restaurants and the cafes? Maybe you cannot find a coffee less than 3 euros and a half, or for a chocolate you can pay 10 euros. So you have to spare money for all the day long, for all the year long, to have a chocolate. Okay. Do you like the Bulgarian people? I mean, what do you think about us? These Bulgarians or Bulgarians in general, you are very fine. No, I like Bulgarians. I have a lot of friends in Bulgaria. I hope you will come back soon. Of course. Okay. Thank you, Tulia. Толкова ни беше студено, че изобщо не мислехме за модната си визия. Опаковани всеки с каквото има, се вляхме в огромния туристически поток из уличките на Венеция. Разбира се, под неизменното ръководство на Ценка Пеева, която ни служеше за ориентир с лилавия си чадър. Въпреки всичко, видяхме моста на въздишките, дворецът на дождите, катедралата Сан Стефано, в която, честно казано, се скрихме да се постоплим. И площада Сан Марко, без много гълъби, скрили се като нас, вероятно заради студа. Не успяхме да се качим на гондола, но другия път ще го направим. Сладко обаче си попътувахме и се топлихме със смях заради репортерските напъни на Стоян и Марк, които не пропуснаха да интервюират нито един на борда. Отгоре вода, отдолу вода, как се чувствате? Ами доста е студено, боли. Налагаше ни се да търсиме ресторанти, където да отседнеме само и само да не подгизнеме. Много е студено и много не ни хареса, защото дъждовно е. Hello, what's your name? Sophia. And what do you think about so much water? I don't know. It's difficult. I don't know. To walk? Yeah. When you walk and you see water, is strange. I don't know. С толкова много вода на никому не е лесно. Ивана, как се чувстваш? Много добре. Отгоре вода, отдолу вода. А вие по средата как е? Ами, перфектно. Като сандвич? Не, като в бургер. Добре, Стояне, как е във Венеция? Е страхотно. Добре, с толкова много вода, не ти ли кара нещо да си мислиш нещо отрицателно за Венеция? Нещо? Ами не, по принцип аз съм зодия водолей и обичам водата. Затова много ми хареса. Тази последна вечер от пребиваването ни в Италия, ние учителите гостувахме на Аналиса. Тя ни посрещна много топло и в буквалния смисъл на думата, тъй като за начало ни поднесе гореща супа, която ни дойде много добре след мразовития ден във Венеция. На сутринта с малко тъга приготвихме багажа си и си взехме довиждане с собствениците на хотел Ел Пендула, в който бяхме настанени, Ана Мария и нейните синове. Изразихме и в книгата за гости благодарностите си от топлия прием в това уютно хотелче.
страната, в която се пускаме. Така. Другата страна можете да видите маслините дървета в прозореца, а също така и много лузя. Да. И заобщо природата е страхотна. Страхотно. Ето, тук на вашето внимание госпожа Павлина Дякова. Да. Какво ще кажете? Технологиите са на много ниско ниво. Няма интернет. Какво се случва? На стената има нещо, което наподобява картата на България. Главният бос на групата приготвя документацията за тръгване. И не ни обръща внимание. На долния етаж има и тераса, която извежда директно към озята. Цялата екскурзия мина като един миг. Последните си часове в Италия прекарахме в училище Бартоломео Лоренци в Фумане. Там представихме забавна презентация за всекидневието на един български тинейджър и клип, посветен на 100 годишния юбилей на нашата гимназия. The music in this video is also like in the presentation because this is our anthem from our school, written by Stefka Gramatikova. Parlava così a capo. Parlava così. Част от времето ни премина в спортни игри. Организирахме си състезания по волейбол, футбол и народна топка, като за последната игра обяснихме на италианците правилата. Беше много забавно, а преподавателят по физическо възпитание в Фумане, Мария Роза, ни разказа как се организират часовете по спорт в училището. Hello. What sports do you play at school? Okay, we practice some different sports. For example, baseball, rugby, basketball, volleyball, and we have the lucky to have a swimming pool near the school, so we can organize every year a swimming course. All classes go to the swimming pool for this course. Okay. Did you like the game between Bulgarian and Italian kids? Yeah, a lot, because I think this is a very important experience for students to put in contact and to know different culture and different way to learning too.
How many years do you teach at this school? I think it's almost 6 or 7 years. Do you like working with children? Yes, a lot, because I think that sport is a very important subject for them, because they learn among sport to the rules and to stay together. Okay, thank you. Италианците ни научиха да програмираме роботи. Упражненията по роботика ни заинтригуваха и през цялото време се забавляваха. Разходихме се за последно из училището, поговорихме с колегите. А изключително позитивната Николета Зантедески застана и пред камерата на ПМГ ТВ, за да изрази своите емоции, свързани с нашето посещение в Италия. Чао! Чао! Професореса Николета, вие бяхте в България миналата година. Какво мислите за тази годишните ученици от България? Siamo stati l'anno scorso in Bulgaria. Come si dice, come si pensa per Bulgaria, per la nostra gruppo, per la scolari bulgari? Allora, noi siamo molto contenti di continuare questo scambio che è iniziato l'anno scorso. Много сме доволни, че има такъв обмен между двете училища, което е започнало миналата година. Abbiamo trovato un gruppo di insegnanti che collaborano molto, siamo stati molto bene insieme, abbiamo trovato dei ragazzi bulgari, ragazze bulgari molto precisi, molto educati, molto bravi anche con l'inglese. Много сме доволни и сме щастливи, че прекарахме времето заедно с нашите колеги. Много сме щастливи, че децата, българските, италианските, но специално за вас българските, че са много адаптивни, много прецизни, много внимателни, искат да помагат, винаги са искали да помагат на семействата, на майките, когато подреждат масата. Много сме щастливи и бихме искали да продължи нашия обмен и нашето приятелство. È uno scambio che vogliamo che continui nel tempo, perché ci fa piacere poter portare avanti questa esperienza. И се надяваме, че това ще стане, защото това е желанието не само наше, виждаме, че и ваше, и най-вече на децата. Bene, veniamo molto volentieri in giugno in Bulgaria. Hallo? Хало, с удоволствие ни очаквайте, ще дойдем през юни месец в България. Очакваме ви България, грация. Аспете ви в България. Ecco, grazie a te, arrivederci. Директорът на училището Джовани Вивиани също обобщи своите впечатления от гостуването ни пред нашата камера. Hello, Mr. Viviani. Thank you for the hospitality. And are you happy that we are here in Fumane? Sei contento grazie per l'ospitalità, sei contento che siano qui a Fumane? E come dicevo quando vi ho accolto, dopo traducito per sé, quando vi ho accolto, credo che oggi non molte scuole hanno la fortuna che abbiamo noi di avere amici che ci vengono a trovare dall'Europa. He want to repeat what he said when you arrived here, that we are a very lucky school because just a few schools have the opportunity to have some friends that come from some other countries in Europe. It's something very special. E siamo molto contenti di aver trovato insegnanti che sembrano nostri, di averli avuti qua sempre, e ragazzi e famiglie con cui ci troviamo proprio a casa. And we are very, very happy to have found teachers that seems to have been always our colleagues
and the students that seems to be our students because they also live in the families like being in their families. Okay, we are very happy that we are here and we want to ask you if you could wish something to us in Ботевград. Sono molto contenti di essere qui, chiedono se hai qualcosa da augurare a loro che tornano per Ботевград. Come dire, voi non avete bisogno di auguri, siete giovani e quindi... You don't need any wishes, you are young and everything will be okay. Prendete al volo tutte le opportunità perché la vita ve ne offrirà tante, non abbiate paura, insomma. Avete i numeri per essere persone significative per il mondo. Take any occasion you can. He is sure that you will have a lot of occasion. You are so nice and so clever that you will for sure have a lot of occasions. Grazie. Thank you very much. Grazie a voi. Have a nice Grazie. day. Buona giornata, grazie. До последния момент всички пяхме и танцувахме. А на раздяла, подразбира се, плакахме. Ето какво ни пожелаха. Нашите италиански приятели на тръгване. Bulgaria, очаквай ни! След около 2 часа вече бяхме в самолета на път за нашата мила родина. Ciao Italia! Здравей, България! Живи, здрави, как сте? България. Страхотното ни приключение в Италия приключи. Но с това нашият разказ не свършва. Гледахте само първа серия, защото остават броени часове до пристигането на нашите италиански приятели в Ботевград. Тяхното гостуване в България ще пресъздадем във втора серия на филма, посветена на междуучилищния обмен между ПМГ академик професор доктор Асен Златаров и Бартоломео Лоренци. Очаквайте го в ефира на ПМГ ТВ. Чао!